Личен поздрав за моето теменужено момче. А песента се казва "Луди години". Младо момиче, вече не съм, косите златни, платина окъпа, но как да накара сърцето ти? Знам да забушува и запрепуска. Младо момче, вече не си, косите сребристо проблясва, но как да накараш сърцето ми? Знаеш да затрепти и затанцува. Зрелостта ти отива, мое момче, възмъжа пред очите ми дръзко. На смелост научи даже и мен да летя в мечти и вълшебство. Тихо потъвам в обич безбрежна, щом ме докосна очите ти сини. В тях аз намирам нежна любов и момичетото тези луди години. В тях аз намирам нежна любов и момичетото тези луди години. Благодарим за вашето внимание и присъствие. Сега Константин Кучев ни е гост днес, вече обичайния гост на моите събития, който твори музика по стиховете, които пиша. И сега ще ни изпее "Кралица на нощта". Купола на звездното небе, луната колебливо се показва над потъналото в мрак море. Наднича пурпурна и цяла над потъналото в мрак море. Наднича пурпурна и цяла, изпълнена лениво се надига, озира се в индиговото огледало. По склона теменужен се изкачва, с гистеви одежди се предрешва. Трепти златисто, дръзко засиява, с великолепието си нощта огрява.
макар и хиляди звездици да изкрят. На небосвода кралица е неотразима. Морето топло, безмълвно стаено, снежен пламък галевно докосва, разгръща властно пътека от блясък, водите тъмни мигновено оживява, оживява, кралица на нощта. Кралица на нощта, кралица на нощта, оживява. Благодаря на Константин и на Евгения, разбира се, че отново е тук в България. За тези, които не знаят, тя е освен поетеса и писател и художник. И както всички българи зад граница, по-известна зад граница, отколкото в България. Имах щастието да я срещна преди по-малко от година. На пролет издадох една стихосбирка "Пролетни танци". Някои от вас са били на премиерата в НДК. И тогава наистина бях очарована от песните, които Константин е направил по нейни стихове. И обикновено представям Жени като дамата, която рисува картини с стихове. Защото с думи много трудно може човек да предаде това визуално изкуство, картините. Най-общо бих желала да кажа, че нейното изкуство вдъхва светлина, доброта. Разбира се, провокира всякакви емоции, може да се интерпретира по всякакъв начин, но в крайна сметка основното послание е доброта. И сега след 1 ноември всъщност се замислих за тези вдъхновяващи картини и тези вдъхновяващи стихове, защото стихосбирката и се чете на един дъх. Когато ми изпрати първата си стихосбирка, аз просто обикновено, както всяка книга, хвърлям един поглед на първите страници и казвам: окей, издаваме. Но като започнах нейната стихосбирка и не можах да спра и стигнах до края и чак някои стихове ми звучаха дълго време след това в главата. По същия начин и Кралицата на нощта. Кралицата на нощта всъщност е доста разностранна. Звучи загадъчно, предизвикателно, но през всичките емоции, през които минава, и усещания, и вдъхновения, в крайна сметка движещата сила е любовта, светлината, феерията, красотата на живота, щастието. Тези неща, от които имаме нужда всички. Да имаме усещането за един щастлив живот. И така, след 1 ноември бих казала, че ти си будител и вдъхновител на будителите. В този смисъл, да. Изхождайки и от другите две стихосбирки, както казах, "Пролетни танци", има преди това една "Думът на феите". Всичките заглавия са феерични. Но разбира се, вътре има и съвсем човешки страсти. И романът "По обратния път". Жени живее в Майорка и там е много красиво. Там и се е отключила всъщност, и преди това е писала, но там вече е започнала наистина да твори, да рисува. Но всъщност я вдъхновява природата.
По същия начин се чувства и в България, есента в гората, на морето и навсякъде там. Така че обикновено ще кажа, щом е в Майорка, може да твори и да пише. Но истината е, че човек наистина трябва да се научи да усеща живота навсякъде. Защото той къде около нас и го има във всяко цвете, във всяко листо, във всеки пейзаж. Просто да го откриваме и да спираме погледа си върху него. Ще си позволя да те прекъсна и във всеки дъх. Да, поетично. Ще започнеш с една стихотворение или аз? Аз предлагам ти по-хубаво четеш. Аз единствено бих искала да кажа няколко думи за тази стихосбирка, защо тя е толкова важна за мен. Първо е посветена на моите родители. Понеже съм момиче на лятото, реших, че е подходящо да бъда посветена на тях. Бих искала да прочета посвещението тази вечер. Дошла съм тази нощ в една неделна вечер с дъх на лято. Ето защо реших да посветя тази стихосбирка с летен привкус на моите родители и по-специално на моята майка, която също е момиче на лятото. Помня как веднъж, поздравявайки ме за мой рожден ден, тя каза: дълго се борихме. И двете, не ето, че успяхме и те има тук днес. Благодаря ти, че ми даде живот, мамо. Благодаря на татко. Благодаря ви, че сте точно такива, каквито сте. Научихте ме да постигам мечтите си, въпреки обстоятелствата. Да виждам най-доброто в тях и с благодарност да вървя по своя път. Прекрасни сте и ви обичам. От цялото си сърце и душа. И пак е утрин, но някак е различна. Денят наднича от розовото одеяло. Лети простора, умайно пеят косове и нежен вятър докосва синевата. Неделно тихо немотата е ленива. Градът пробужда се ведно с хората, а аз безмълвна из облаци витая. Мечти достигам с полета на птиците. Вълшебство пъстро лавям от ефира. Безплътна сякаш из въздуха се нося. Магия тайнствена, без глас обкръщаме. Прегръдката пленителна на лятото. Магия тайнствена, без глас се обкръщаме. Прегръдката пленителна на лятото. На лятото. Аз не ги чувам днес за първи път. Той казва, че чува музика, когато чете стиховете. А когато той пее, аз успявам някакси да предположа мелодията. Много интересно. Магията на лятото беше стиха, който търсих да ви прочета. Момиче съм, родено през лятото, в дните дълги и жарки на юли. В косите ми покълнало е златото, на пясъци и тайнствени дюни. Бриснежен докосва нехайно и мила ме с топлите пръсни. Игриво и като с вълшебство
разпилява солените пръски. И сякаш тиха обич попива на брега и сърцето трептящо. Щедро разпръсва магията на лятото, горещо любящо. Сега бих искала да благодаря на издателство Български бестселър, който се довери да издадем заедно втора стихосбирка. И за дошлите тази вечер ще дам една малка тайна. Следващата книга ще се казва, т.е. тя е с работното заглавие, Сезонът на щастието. Прекрасно. Изненада и за Юлито. Аз по този повод бих желала да прочета едно стихотворение, което така започва. Не винаги съм мила и добра, понякога съм истинска змия. Не ме е страх да го призная, откровенна ще бъда до края. Понякога стрела съм устремена, от лък невидим изсвистяла. Нерядко търся своята правда, когато неуместна е или я няма. Случва се и облак на тежал от сълзи, неизплакани да бъда. Друг път утринна роса, все още непокътната и нежна. Тайфун съм, когато пожелая, или как ближния да защитя не зная. Жива самодива, вълшебница ревнива, мога и да бъда кокетка, колеблива. Можеш, ти сме жените. Това е положението. И една друга стихотворение, така наистина ме полезе в твоите картини. Прищевки. Днес искам да съм босонога, да прегръщам чувствено морето, с усмивските си вятъра да паля, да ги раздавам щедро на небето, лъчите си лънчеви да ме погалят, в едно с песечинките да бъда, да се отдам на къдрите солени, сред техните мимутки щедри. Между другото, когато прочетох стихосбирката, и трябваше така, да си избера едно-две стихотворения с притеснение и видях, че съм написала почти всички страници. Тоест, всяко едно стихотворение ми се е искало да го представя пред вас. Е предизвикало някаква емоция в мен. Константин, може ли да каже как започна да пише всъщност музика по твоите стихове? С какво го вдъхнови и как се случи това? Ти ме усети, че тъкмо ми напираше да кажа, че има една ефирност и светлина вълшебна в стиховете на Жени и всъщност ти дават едни криле, много хубав полет с тях можеш да имаш. Нещо, което липсва на българската поезия масово и е много ценно, че при нея това го има. Може да ти дари едно по-осъзнато усещане за тези малки, но много специални моменти в живота, които всъщност го правят това, което е. И те са като едни крилца на феи, нейните стихове. В един момент, когато импровизирахме стиховете и на първото представяне, просто четейки ги, започнаха да се появяват и песни. Тази вечер също песните са полуимпровизирани, просто такъв период се оцели при мен, че беше много, много интензивен заед период и нямах достатъчно време да ги подготвя напълно, но пък с тези сегашни мелодии вярвам, че ще се усъвършенстват и така в по-завършен вариант във времето. Дари ми безвремие, полет без края, душата си не ми поверявай, отговорности
не желая бездумие. Къще момент тишина подари ми прегръдка и нека се слеем, стопим и стечем. Песента на дъжда да се сгушим, нека е тъмно и да не боли, а сърцето ранено да спре да кърви. Дари ми безвремие, полет без края. Дари ми безвремие, полет без края. Полет без края. Продължим с цветни лъчи. Обрах праха от дните, миналото посадих цветя. Прахосмокачка пуснах и душата свободно полетя. Сетне измих стъклата, взора ми се подобри. Можах да зърна красотата, макар че е мъгливо и вали. Окъпана, пречистена и влага, лъчите цветни ме огряха, засиях. Живо слънце запалиха в сърцето. По-силна съм от всякога сега. Аз съм прахосмокачката на душата. Наистина. Okay. Хайде да играем на безгрижни две деца. Живота си затрупахме с ненужни все неща. Времето не пита и някак отлетя, а ние се разбрахме, че имаме сега. Хайде да потичаме боси в ръща, с вятъра не видим и птицата с крила. Можем и да литнем, не вярваш ли? Ела! Как ще го направим? С магията на любовта. Предлагам да продължим с песента "Луди години". Младо момиче, вече не съм, косите златни платина окъпа. Как да накарам сърцето ти, знам да забушува и запрепуска. Младо момче, вече не си, косите сребристо проблясва. Но как да накараш сърцето ми, знаеш, да затрепти, затанцува. Зрелостта ти отива, мое момче, възмъжа пред очите ми дръско. На смелост научи
научи даже и мен да летя в мечти и вълшебство. Тихо потъвам в обич безбрежна, що ме докоснат очите ти сини. В тях аз намирам нежна любов и момичето от онези луди години. Момичето, момичето от онези луди години. Момичето, от онези луди години. Наистина може да трансформираш света такъв какъвто е с думи. Това е така, нейното послание накрая ми се възприеха, като тя казва: стиховете ми помогнаха да почувствам вибрациите на думите. Докато творях, усещах как едни нежно докосват и галят, а други неприятно потърпвах. Заради тяхното усещане, което създавах в мен, изпитвах вътрешна съпротива да ги изпиша и осъзнах, че чрез словата вплитаме определена енергия, която според мен се предава на четящия. С думи можем да обучим, принизим, натъжим, както и да създадем радост и да извисим духа, което лъха всеки на стих. Смятам, че с помощта на Словото имаме възможност да претворим света, в който живеем и да принесем той да се трансформира такъв, какъвто мечтаем. Светът бе създаден чрез Словото. Трябва с него да продължим. Може би за полета на душата. Пътеки. Родени сме от нищото и зная, в нищото за всеки има път. А други са дошли, за да преминат по този, извървян от някой друг. За себе си аз дръзко съм избрала в бялото да диря своя брод. Издигам се с крилата и стакани с вълшебство, вълшебно тиха вяра и любов. И нека светлината да ме води, да ми помага да напредвам и вървя. Пътека да проправи, накъдето душата ми избрала е да полетя. Благодаря за приятния избор на стихове. Аз мисля да не ги разказваме и четем всичките, за да могат така, който желая да ги прочете и да се наслади. Защото съвсем друго е усещането, когато човек чете стиховете и така те провокират въображения и емоции. И наистина могат да оправят настроението и да те върнат към живота. Аз искам да ви препоръчам и нейния роман "Обратния път", който започва наистина малко разтърсващо, но в крайна сметка накрая тя казва: когато съдбата те води на никъде, следва я. За разлика от теб, тя знае пътя. И съответно винаги се случва доброто накрая. Когато така мислите са чисти и душата се стреми към това да преодолее всичките сътресения, които се изпречват на пътя. Романа е по действителни случаи. Тя е описала така случки от живота си, приятели, срещи и наистина също се чете на един дъх. Изключително увлекателен. Готови сме с песента. И тази я знам и ще пея скачето, затова махнах стола. Да.
Когато слънцето целуне земята и слеят се в гореща прегръдка, вълшебство огрява небесата от обичта им топла и сладка. Вечерницата първа засиява, пленена от любовната магия. Очаквала я там величината на небосвода мигом да изгрее. Звездиците магично оживяват с божествените песни и плеяди. Там някъде една мечта се ражда, а ние хората дори не сме разбрали. Нека изпеем заедно думите: когато слънцето целуне земята. Когато слънцето целуне земята и слеят се в гореща прегръдка, вълшебство огрява небесата от обичта им топла и сладка. Искате ли да опитаме всички заедно? И когато слънцето целуне земята и слеят се в гореща прегръдка, вълшебство огрява небесата от обичта им топла и сладка. Вълшебство огрява небесата от обичта им топла и сладка. Благодаря ви всички, че бяхте с нас. Надяваме се, че сте усетили магията на изкуството отношение чрез поезията, разгледате картините и чрез картините. И до нови срещи с следващата ни книга. И, Жени, кажи, кога планираш голяма изложба с... Да, ще се възползвам от възможността да ви поканя Живот и здраве до година през март месец, тук на същото място, само че в галерията ще направя изложба с мои картини. Тя ще е всъщност изложба на двама сме творците, които ще представим творбите си. Емилия Юкер се казва другата художничка. И интересното е, че тя пък рисува музика. И искам да ви благодаря, че дойдохте, че бяхте с нас тази вечер. Ще завършим с една песен "Звезден шепот". Искате ли още музика? Да. Аз съм натърпелива да ги чуя. Пробудена дори преди зората, потопих се в смълчаната тъма. Долитат тихо песните петльови, заслуша ги в едно с тишината. Трепти вълшебство, етера пробива и сякаш нечи поглед доближи ме, докосна ласкаво косите разпилени. Една звезда от хоризонта заблестя ми, дали в съня безгласно ме повика. Защо ли ме разбуди в ранината, да зърна погледа и чудени умае. Насреща ми не спира да проблясва, магичен глас достигна ме и сякаш докосна ме и нежно ме погали. Какво ми каза с думи не разбрах, в утринта вълшебно
но чудна. Какво ми каза, с думи не разбрах. В утринта, вълшебно чудна. Чудна. Това е един много мой стих, звезден шепот. Само ще издам една малка тайна, че този звезден шепот се случи през август и май от Сириус ми се обаждаха тогава по факса. Има нещо такова, да. Благодаря ви още веднъж. Хубава вечер да си пожелавам и повече светлина и любов. Това ви желая. Във всеки миг и момент имайте. Бъдете, раздавайте. Косва нежно топлият вятър, с уморени от полет криле. Блажено сърце, после се втурва на пето, се смее. Водите солени припяват приказно вълшебни слова. Тайни запус разказват, сбъднал една малка мечта. Летни спомени. Летни спомени. Край брега за миг да се спра и да вдишам вкуса на морето, да разпилея поглед безкрижен сред простора сияен и ведел. Говори ми, мое мило море, нашепвай ми приказки обични, да попия надълбоко в нея, да ви пазя в летните спомени. Летни спомени, летни спомени.